Здравейте, драги зрители! В това видео ще ви покажа едно интересно инструментче, по-конкретно пистолет за стягане на свински опашки. Значи въпросното нещо си го купих, буквално беше така импулсивна покупка, като допреди стягах свинските опашки на ръка и режех ги с секачките. Но един път ми се наложи да опъвам едни стотици метри кабел по скари, къде трябваше да е по-подреден монтажа и не просто да се хвърлят кабелите с лопатата и готово. И се наложи да вържа стотици свински опашки, като е това чудо, го взех малко с предразсъдъци, че ще върши работа, но се оказа, че свърши идеална работа и страшно много ми улесни живота. За въпросните клещи какво представляват? Имат един механизъм, който като натиснете, нали, спусъка, защипва края на свинската опашка, я издърпва няколко пъти, докато се стегне до определена сила. Тази сила се регулира с тази въртка и тук има една скала, дето и кажи, че безполезна, защото най-добре е да направите една-две проби спрямо това на какъв кабел връзвате, защото има някои ситуации, прямо кабели с по-тънка изолация, не е хубаво да се стягат прекалено много. И най-хубавото е, че когато се стегне до края свинската опашка, тук има едно като резец, който срязва излишъка и не ви се налага после с секачките да минавате да режете краищата. Още по-хубавото, че този резец срязва самата свинска опашка, нали, излишъка е на много ниско и няма такива стърчащи парчета, които примерно последствие, ако някой друг отиде да работи по това, да си изпонареже ръцете на такива стърчащи парчета. За да ви покажа един сноп кабели. Без значение този сноп с кабели, дали е в някой елтабо, да речем по-голямо, нали, индустриално, къде трябва един сноп да го прихваните, дали опъвате някакъв сноп кабели на някой ремарке на камион, нали, или с някой камион му правите инсталацията, въобще като цяло някакъв сноп с кабели, който трябва да го привържете доста добре с свински опашки. Та ето на свинска опашка само обирам, колкото да захване, свинската опашка влиза в улечето и имаме доста добре стегнат сноп и излишъка е отрязан без да стърчи и да има режещи части. И така си ги наштраквате на камара като пичове и не си губите времето. Другото приложение, ето да речем една такава скоба за закрепване на кабели. Тази скоба, представете си, е закрепена на стената. Имате един сноп с кабели. Превързвате снопа, колкото да държи, изпъвате си го и ето имате перфектно стегнат кабел, който като стигнете и другите скобички няма да провисва, защото примерно не сте го стигнали като хората на ръка. Така че с това чудо доста се улеснявате живота. Става бързичко, лесничко и професионално. И не е скъпо това нещо. Струва към 15 на 20 ля. Така е го пистолетчето. Това за изтегляне, тук за срязване няколко пъти. След това си правите, нали, казваме, на проба. Да си прецените колко ви е за степента за затягане. И си стягате свински опашки на воля. Това е. Ай, чао!